Здравейте, казвам се Мартин Профиров и съм барабанист на групите PIF, Rewind и Silhouette. Във времето съм работил и записал за много различни банди и артисти. Искам да ви поканя на 15 май в Grindhouse Skateboard Club, където ще се проведе третия Drumfest София. Там ще си говорим за звукозапис на барабани и естествено ще се посъдим.